Какво става, хора? Ние снимаме на България ресторант и ар да почнем, защото бързам. Да. И моля посрещнете Чак Норис! Ту-ту-ду-ту, здравейте! Ту-ту-ду-ту. Добре, как се казваш? Казвам се Чак Норис. Откъде Колко си? години сте? Аз съм към 49-50 години. Откъде сте? Аз съм от село Проводичево. Добре, с какво ще се представите, Чак Норис? Ами Село мога, Проводичево. мога да хвърлям топки на високо. Да, айде, представлението свърши, айде. Аз Айде! Айде! Моля ви се, Айде, натискай тук, бе! натиснал съм. Моля ви се, господин, да пуснете сцената. Дай сега да... Аз също мога и да взривявам. Не. Господин, моля ви се, напуснете сцената. Ама кой друг ще излезе? Да, дами и господа, това бяхме ние и... Да, изгонихме го, както видяхте. И чао!